И сега при мен в студиото е господин Румен Гълъбинов. Добър ден, добре дошли, експерт по икономическите и финансови въпроси. Искам да го спомена това нещо пред нашите зрители. Господин Гълъбинов, живеем в интересни икономически времена. Имам предвид ситуациите около с какво да започнем Българската банка за развитие, защото днес бяха освободени двама членове на надзорния съвет. Защо се получават тези неща? Е ли възможно наистина да има големи проблеми, прикривани през годините злоупотреби? Ами, вижте сега, Българска банка за развитие е 100% държавна банка. Преди тя се казваше Насърчителна банка. Да. И тази банка съществува доста дълго време. И след това тогава беше нейн, нали, принципал Министерство на финансите. И министър на финансите инициираше промени в ръководството на банката. След това от известно време е Министерство на икономиката. И съответно, да, нали, ръководството на Министерство на икономиката има право да изисква проверка за дейността на банката. Също така да прави промени в нейните управителни надзорни органи. Най-важното, което трябва да се види, е, че в закона за Българска банка за развитие, нали, как се определят нейните цели и задачи. И най-общо казано, това е банката, с която държавното управление може да прокарва своята икономическа, кредитна, също финансова политика. И сега, в закона, да, наистина, за Българска банка за развитие е определено преимуществено да кредитира малки и средни предприятия. Да. Тоест, малкото предприемачество, ако можем така да кажем. И в този смисъл ми струва, че а там не трябва ли да има някакъв таван на кредитите? Точно това е, да. Не само да констатираме какво е станало до сега. Да, има раздадени големи кредити. Може би трябва да се вземат мерки наистина за даване на по-малки кредити, на повече кредитополучатели и да се въведе някакъв таван. Значи в Европейския съюз има и други такива банки. Има добри примери. Немската, германска банка за развитие, също и с Полската национална банка за развитие са добри примери. Тоест, задължително да кажем да се определи, че поне 3/4 от портфейла на банката, така е, да. Примерно, да кажем, над 70% или 75% от портфейла на банката, да бъде преимуществено за малки предприемачи, малки фирми и да се направи таван и да се каже, примерно, за микрокредитиране не повече от 1 милион лева на фирма. За кредитиране на средна фирма, нали, там се определят по критериите за средна фирма, да кажем не повече от 2 милиона лева, нали, таван. И може така да се степенуват няколко групи. Да, но ние тук имаме суми 100, 120, 150, така, да. Възможно е да остане и такъв свободен ресурс за голямо кредитиране, но той примерно би могъл да се определи за големи държавни национални, примерно, инфраструктурни проекти. Примерно строителство на някакво ново пристанище правиме. Или, примерно, както е по инициативата Три морета, свързаност транспортна и дигитална на държавите, които участват в инициативата Три морета и, примерно, се финансира през Българска банка за развитие един такъв голям проект с голям кредит. Аз не случайно ви попитах да чуя мнението ви за тавана, защото служебният министър Петков, преди малко изтече новината, е сложил таван на кредитите, които могат да бъдат отпускани за една фирма, който е до 5 милиона лева. Да, и вътре може дори да се направи разбивка, да се каже. Да. До 1 милион лева микрокредитиране. Да. Между 1 милион и 2 милиона лева за някакви по-големи от микро, нали, по-големи от фамилни дребни фирми, така, някаква средна. От 2 милиона до 5 милиона, да кажем, някакви фирми, които имат с средни, нали, показатели, но са с тенденция да станат големи фирми. И така да се разпредели вътре, по-голямата част, пак казвам, може би 3/4 от портфела да се разпредели на малки, средни, микро предприятия и фирми. Не знам, ние не сме запознати в детайли с това, което става в държавата, но виждате и в АПИ, Агенция пътна инфраструктура, промени в Националната агенция за приходите, несъбрани приходи, не знам колко милиарда бяха вече около... Това са несъбрани приходи, повечето от тях по давност. Тоест, изтекла е давността. Въпросът е да се разбере в годините назад
А защо всъщност е допуснато да им изтече давността? Тоест, какви действия са били предприемани междувременно, докато изтича давността, а тя е 10 години, да, все пак. Нали, за 10 години какво е могло да бъде събрано? По същия начин, както за големи данъкоплаци с пропуснати данъчни такива постъпления, да им се, да, съберат по давност, трябва да се види в държавата дали, има, дали няма и проблем с постъпленията от местни данъци и такси също. Защото така, и там, да, по давност има доста граждани, които, да кажем, не плащат данъка за автомобила, не са плащали дълго време, или приемно за имота си, или приемно за нещо друго, което подлежи, нали, на такива имуществени данъци. И там да се види как да се ограничи в крайна сметка достигането на тази давност, при която държавата губи права да може да събира вече данъци. Някой ще изчисли ли някой ден наистина колко пари има да събира държавата? Значи, това е много важен въпрос. Колко пари има да събира държавата, но и колко пари може реално да събере. Да. Част от тях с минала давност не може да ги събере. Друга част оставащи все още възможност за събиране. Как може също държавата да направи така, че да е поносимо да ги събере, да, от данъкоплатците? Mm-hmm. Тоест, тук не е само силов някакъв метод. Тук трябва да има и разбиране от страна на държавната администрация. Как да се направи така? Особено сега по време на пандемията, за миналата година се отчете, че имаме по-висока събираемост на данъци дори. Имаме увеличение. В същото време, доста фирми изнемогват със своята, да, дейност. Тоест, тук държавата малко трябва да влезе в положение. Има държави в Европейски съюз, които предоставиха данъчна ваканция. Тоест, не се отменят данъците. Е, да, но при нас нямаше такъв момент. Но примерно се дава 6 месеца или една година отсрочка за плащането им, което да облегчи данъкоплатеца, той да не е в ситуация да се чуди как да, нали, да ги плати или да избегне така плащането, е, да, им. Да кажем няколко думи за тези пари, които се отпускат непрекъснато по 50 лева за пенсионерите. Това до кога може да продължи? Ами, това е вече практик, може, mm-hmm, да кажем, защото то продължи. Защото ако спре изведнъж, пак ще има стресов момент. Едва ли е, да, възможно да се спре. Да. По-скоро тези 50 лева да се включат в бъдещата актуализация на пенсиите. Тоест, те, mm-hmm, също да бъдат включени къмто сумата, която ще се добавя към пенсията на всеки един пенсионер от тук нататък при една бъдеща реформа, mm-hmm, и актуализация на всички пенсии. Възможно ли е сега актуализация на бюджета, понеже споменахте? Еми, една от причините за актуализация на бюджета би била, ако има и актуализация на пенсиите в тази година. Да. Ако не, може да се реши актуализацията на пенсиите да е от началото на 2022 година и да отида в бюджета за следващата, да, година. Иначе за тази година в момента бюджета на касова основа, да, не изглежда затруднен да има, нали, някакви затруднения. Ето сега, тук ще получиме тези 511 милиона евро по ШУР, програмата, да, за нисколихвен кредит, за подкрепа на заетостта, което си е около 1 милиард лева. Освен това, ако предадеме, нали, по-бързичко и плана си за възстановяване и устойчивост. Мисля, че вие го казахте, че можем да получим някъде 13-15%. 13% от това, което ни се полага, над 12 милиарда лева общо ни се полага, значи можем да получим 1 640 000 000 лева, примерно тази година. Да. По проекти, които да тръгнат, да започнат да се наемат, нали, работни места, да се открият, да се наемат хора, да се изпълняват тези проекти, и това ще са пари, които ще влезат в българската икономика. Да. Другия вариант е вече по-натам, ако се наложи актуализация на бюджета при едно вече ново народно събрание, работещо, когато ще бъде, тогава би могло евентуално да се гласува взимане на външен заем. Ние, да, имаме лимит общо от 10 милиарда евро по глобалната ни програма от 2015 година. Сега използвахме до сега 7,7 милиарда, остават 2,3 милиарда евро, което е около 4 милиарда и половина лева, които може да бъдат използвани за емисия еврооблигации. Така е, но хората вече си мислят и за евровалутата. Възможно ли е да се случи това в скоро време?
Евро, членството ни в чеканата на еврозоната съответно, нали, минава през различни етапи и вероятно 2024 година, ако няма някакви отлагания, ние може да станем пълноправен член на еврозоната и да се разплащаме с евробанкноти, евро. Добре, но това ще се отрази ли на парите, които имат хората? Ами, до тогава имаме да свършим много работа по доходите. И фактически големия потенциал... Това интересува най-вече да. Зрителите, да. Големия потенциал на българската икономика е в три основни направления. Първото е вътрешното потребление и вътрешното търсене. Тоест усилването на вътрешното потребление чрез увеличаване, разбира се, на доходите. Една от стъпките за увеличаване на доходите може да бъде и данъчна промяна, въвеждане на необлагаемия минимум. Да. По този начин, реално държавата дава, особено на нискодоходните, им дава едно увеличение на техните доходи, като ги освобождава да не плащат 10% да, защото данък. Ние се превърнахме напоследък, както казва Мика Зайкова, в страната на работещите бедни. Точно така. Точно права е Мика Зайкова. И другото, което е, значи ето една мярка такава. Необлагаемия минимум автоматично увеличава доходите на всички хора, които работят на ниски да. Заплати. Други мерки са, пак казвам, ето актуализация на пенсиите, актуализация на социални плащания. Актуализация, естествено, ще се прави и на минималната работна заплата, като е добре да се ориентираме тук към почасовия измерител на заплатата и разчупване малко на пазара на труда за по-гъвкъв такъв работен ден и наемане на почасова работа, изчисляване на труда като почасово и съответно на работното време. Не да бъде задължително в рамките само на целия работен ден. Другото, което би помогнало, това е стимулиране на българския износ. Значи, това е втория важен фактор. За да има износ, трябва да имаме производство. Така. Това зависи до голяма степен и от възстановяване на нашите външно-търговски партньори, които са от Европейския съюз основно и от еврозоната също. Да. За да започнем да изнасяме повече и съответно да печели повече българския бизнес, който е ориентиран експортно. И това е свързано с това, което вие казвате, повече инвестиции, повече капитали вложени в България. Значи това е третия основен, нали, фактор. Да увеличиме, добре би било да увеличим значително повече преките инвестиции в икономиката. Тоест, тук да докараме най-после така бленуваната едномилиардна инвестиция за 1 милиард евро или за 1 милиард долара. Това, което си говорихме преди за Volkswagen да дойде или някой друг инвеститор, нещо такова да привлечем и да дойде. Това ще повиши ефективността на бизнес средата в България. Със сигурност. Освен това, ако е от високотехнологичния сектор, да. Една такава едномилиардна инвестиция е веднага знак към цялата международна инвестиционна общност, че в България си заслужава да се правят големи инвестиции и че България може да бъде, нали, едно такова поле на индустриално развитие. Да, ама дълго време ние показвахме на някои инвеститори, че това не е така. Сега, очевидно е, трябва да станем по-атрактивни, да сме организирани в привличането на тези инвеститори, защото това е, пак казвам, те са три неща. Потреблението, експорта и инвестициите. Значи, това са основните неща, на които трябва да разчитаме за икономически растеж и подобряване на живота в България. И не само това, все пак, господин Галавинов, ние трябва да имаме, да знаем посоката, в която трябва да вървим. Не ви ли се струва, че напоследък много се лутахме? Ами, сега... Особено във вашата сфера, да. И има различни, нали, схващания по този въпрос. А ако питате за политическа, нали, посока, тя е определена там от членството ни в НАТО и в Европейския съюз. В икономически план това е последващо членството в еврозоната. Икономически и социален план, нали? Добре би било да станем член на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. ОИСР, най-голямата икономическа организация в света. Това е друга добра цел, която може да си поставиме. Знаете ли, България често в миналото се казва да станем ние Швейцария на Балкани. Ето, бяха първите години така, веднага след промени. Аз бих казал, защо да не можем да станем една Ирландия на Балканите? Ирландия е една малка държава, която е с по-малко население от България. Разбира се, да. Те са под 5 милиона като население, нали? И Ирландия в момента е на пето място в света
по съотношение брутен вътрешен продукт към глава от населението. Mm-hmm. Много високо ефективна икономика. С много иновации, високи технологии там. А Ирландия в миналото не е била богата държава. Тя е имала конфликт в рамките на, нали, на британските острови там с Великобритания, с Англия и така, така нататък. Да. И след като става независима държава Ирландия, след това постепенно става и член на Европейския съюз, претърпява едно такова бурно развитие, което в момента, пак казвам, ето един хубав пример за нас. Друг добър пример от държавите от Централна и Източна Европа, от тези, които нали, миналото казваха, че сме източния блок, нали, тук. Да. Друг добър пример за развитие е Полша. Разбира се, държава с много по-голям капацитет от нас и като население, и като икономика. И разбира се, да се съизмерваме също с държави като Румъния и Гърция, които са член на Европейския съюз. Също. И да гледаме те какви инвеститори и инвестиции привличат и ние какво привличаме. Те да. Как ни конкурират, нали, също. Сърбия е не лош пример също за привличане на инвестиции. Нали. Тоест, ние сме в конкуренция и в Европейския съюз, и извън него за привличане на капитали. И трябва да сме по-атрактивни. Има и още нещо наскоро. Вие го знаете, това изявление на Кристалина Георгиева. Тя тогава каза преди доста време, че да. Трябва да харчим повече. Да. Как да харчим, като нямаме толкова? Но освен да харчим и да се запазват квитанциите, фактурите, т.е. да знаем за какво харчим. Нали? Да не харчим на тъмно, а да е прозрачно. А не може харчене. В тия харчове, които е правила държавата, заеми и така нататък, несъбираеми кредити, да няма участие на висши държавни чиновници. Да има... Това трябва да се установи, нали? Някакво съгласие. И не е добра практика, разбира се. Това никъде не се толерира по света, нито в Европейския съюз. Пак казвам, банкир за развитие има почти във всяка една държава от Европейския съюз, както при нас. Това е международно така прията практика, нали, да има такива. Даже има и международни банки за развитие такива. Както Европейската банка за възстановяване и развитие. Нали? Има Азиатска банка за развитие. Нали? Така че и ролята на тези банки е да прокарват икономическата и финансовата политика ето на Европейския съюз, чрез Международната банка за възстановяване и развитие и Европейската банка за, за Европейската инвестиционна банка, така и в отделните държави. Тоест, ако нашата икономическа политика е насочена към наистина малките и средни предприятия, тогава ние ще се погрижиме такава една банка да е преимуществено там. Ето, напоследък се заговори за зелената икономика, но имаме ли шансове да преминем към нея? Зелената икономика е застъпена, нали, като зелена сделка в бюджетния период на Европейския съюз до 2027 година също. Те годините вървят, да. За плана за възстановяване и устойчивост трябва минимум 37% от проектите, финансирането на проектите да бъде предвидено за зелен преход и 20% за дигитален преход. Общо 57% минимум. Значи се получава, че доста над половината от това, което ще кандидатстваме, трябва да е предвидено за тези неща. Да. Има държави като Германия, които предвиждат по техния план за възстановяване и устойчивост почти 90% да отидат за зелен преход и дигитален преход. Тоест, те ги оценяват тези две неща далеч по-приоритетно. Не знам дали ще се съгласите с мен, но за да стане това, ни трябва и високо квалифицирана работна ръка. Да, трудов трябва капитал. Трябва и подготвени специалисти. Значи, това, което направи кризата също допълнително миналата година, е, че нанесе поражения, които не могат само да се калкулират в цифри на такива загуби. Тоест и всяка една калкулация в момента на цифри на загуби е предпоследна. Непрекъснато се правят все нови и нови. Но порази факторно, нали, определени фактори за развитието на икономиката. Един от тези най-важни фактори беше заетостта. Човешкият капитал. Ние все още не можем да си възстановиме тази заетост, нали, на пазара на труда, която имахме 2019 година. България в рамките на COVID-кризата от март 2020 до март 2021 по различни оценки сме загубили общо между 280 000 и 300 000 работни места. Така по различни оценки в целия този
период. Тоест ние да ги възстановим тези работни места ще ни бъде много трудно. Още повече, че някои от тези работни места вече няма да могат да се възстановят на същото място, където са били. Просто или ще е фалирала фирмата, или тук си е преобразувала дейността. Тук вече трябва да говорим за преквалификация на кадри. Точно така. Преобразувала си е дейността, възползвала се от дигитализацията, от всичките тези, нали, модерни технологии и трябват по-малко хора просто. Ами ето, на тези дни се забелязва и поскъпване на основни хранителни продукти. Днес в пресата чета, горивата поскъпнаха с 15% за 6 месеца. Тук идваме до един такъв въпрос, свързан с влизане в фазата на възстановяване. Да. Ние влизаме сега от средата на годината, започваме да влизаме в тази фаза на възстановяване. Европейските икономики също. И се оценява, че от второто полугодие на тази година ние ще започнем да излизаме на положителен, нали, ръст на брутния вътрешен продукт и да покриваме и възстановяваме. Когато това става исторически в други кризи, също е проследявано, то неминуемо става със съпътстващо увеличение на инфлацията. В някои случаи по-малко, в други повече. Значи ще видим и сега в тази криза как точно ще протече. Но това също е знак за предстоящо възстановяване. Тоест, дигане на някои цени. Цени, примерно, с селскостопански произход стоки. Примерно, индекса на стоките с селскостопански произход, индекса на цените им, се увеличава, което респективно ще води до увеличаване на хранителни стоки в магазините. Има и още нещо, ето, понеже споменахте за този проблем. Тези дни хората, които произвеждат розов цвят, си изкореняват масивите, защото се изкупува на много ниска цена, после себестойността на вложения труд. Значи, тези тук неща няма ли как да се регулират по някакъв начин? Тук пак е въпрос на икономическа политика на държавата. Да. Ето пак да погледнем съседния нам държави. Примерно в Гърция една голяма част от земеделските селскостопански производители са обхванати от местни кооперативи. Нещо, което България беше заличено, нали? Но го имахме. А на това, което заличихме, на негово място не се образуваха на ново такива много кооперативи. Съществуват тук таме, но те са по-скоро изключения, нали, такива земеделски кооперации. И когато има такива сдружавания, а ето с Гърция пример е точно такъв, че на много места те имат такива земеделски сдружавания като кооперативи, те им гарантират и изкупуване на продукцията, и цените, на които ще се изкупува. И след това те им гарантират, че европейските програми по земеделските, нали, земеделските европейски програми, парите по тях ще стигнат до най-малките производители. И това така там е факт, това става. Но пак копираме до кадри, които да реализират тази продукция. Сега, ако ние гониме само едно голямо укрупняване на българското земеделие като земя, а то в момента това става. Тоест, малко на брой собственици държат големи площи с земя в България. Тогава очевидно е, че се променя като цяло тая икономическа концепция за селско стопанство в България. И че очевидно е, че всички по-малки производители са на ръба на оцеляването. Селскостопански производители. Както в растениевъдството, така и в животновъдството. Така е, да. Вие оптимист ли сте за бъдещето? Да, аз мисля, че COVID-кризата вече я овладяваме. Да. COVID-кризата и като здравна картина. Ваксинациите трябва да си засилиме повечко. Добър пример Великобритания, където са вакцинирали 2/3 от населението вече. Добър пример друг Дания. Примерно Франция и Германия също ускорено започнаха тук да вакцинират от последните 2 месеца. Ваксини има всякакви в момента. Има наличности. Просто това е една тема, за която кампания. Ще говорим следващия път. Сега искам да ви благодаря за гостуването. И винаги знаете, сте добре дошли в нашето предаване заради анализите, които правите. И винаги сме разчитали на вашият голям опит в тази област. Благодаря ви, благодаря господин Глабинов.